Какво правят огледалните неврони в речника на Стоян Ставро? Е ли е шахът игра? Може ли да загубим достъп до физическата реалност, играйки? Благодаря на философът Петър Горанов и, разбира се, Стоян Ставро, обсъждаме какво всъщност е игра и какво представлява това нещо да играеш. Приятно гледане! Добре, тъй като вече записваме, добре, викам Стояне, да пробваме се метнем и да го рамкираме този разговор. Добре, да, идеята на нашия разговор е всъщност да, защото така иначе месец е за спорта, нали така. Но зад спорта има едно много по-голямо нещо, според мене, което даже в някаква степен се е изгубило в спорта, бих казал. Нали, миналия път за това си говорихме и така доста надълбоко стигнахме в такъв хейт лек към съвременния спорт, професионалния особено. И от тази гледна точка ми се иска да направим една крачка назад и да стигнем до това понятие за игра. Като мисля, че Петър Горанов е най-подходящия ни гост за това нещо. Ние започнахме вече да говорим за играта със себе си, а след това играта с другия. И затова искам да го питам на първо място, нали, за да видим това понятие игра, какво представлява. Как би ни представил той играта? Какво представлява играта, кога човек играе? Какъв е смисъл на играта? Но това са много въпроси, затова да, ще почна с първия. Нали? Какво е това да играем? Свободно, произволно, ненеобходимо, доброволно действие, което освобождава чувството за удоволствие преди всичко. Да се чувстваш свободен, без да трябва да се освобождаваш. Казано с афоризъм. Трябването на освобождаване вече е морална задача, там няма игра. Там, ако не преговори, има кръв и пушки. Така че това е игра, най-общо казано. И тя не е променила кой знае колко значението си от времето на нейните, да речем, древногръцки теоретици, Аристотел и Платон, до ден днешен. Спорта е, понеже вие го намекнахте за спорта, спорта е частен случай на не чак до там свободна, игра. Свободна и хубава игра. Още повече, имайки предвид трансфери, трансакции и такива неща, които нямат никакво отношение към свободното съизволяващо удоволствие. Така че в този смисъл професионалният спорт е встрани от играта. Значи човек трябва да избере или професия, или ще играе. Тоест до някаква степен играта изключва продуктивността. В някакъв смисъл да. Даже мога, ето има тук достатъчно, Джорджо Агамбен съм донесъл, нали, в какво значи творчество. Творчество е вид съпротива на някакъв на някаква реалност. Всичко, в което живеем, е желязната клетка според Макс Вебер или принципа на реалността според Фройд. Уморяват тая железобетонна конструкция, в клещите на която ти по един или начин си. Всички сме. Само, че някои, така да се каже, по-удобно, други по-неудобно. И в този смисъл удоволствието да напускаш, но без да променяш клетката, респективно принципа на реалността, да напускаш реалността. Нещо като междучасие, голямо междучасие. Когато свикнеш с него, не искаш да влизаш в час. Така че това е играта. Да. Неискането да влизам в час. С риск малко, нали, да отклоня темата още от самото начало. Нали, през голям писан... риск имаш. Да, смисъл, просто защото мисля, че сега е момента, в който това може да го адресираме. Защото мен ми е много интересно точно това противопоставяне на продуктивността с играта. Нали, последните 10-15 години имаше много голяма такава, много голям натиск, нали, вследствие на това, че игрите като цяло, особено дигитални игри и прочее, навлизат в популярната култура повече и повече и излезе и в феномена, който е геймификация. Нали? Съответно да създадем някакво действие, което от просто смотана рутина да стане нещо, което ние да изпитваме удоволствие. Примерно сега ще ходиш там, ще мъкнеш, да кажем, някакви турби в някаква игра 200 000 пъти, обаче на 200 000 и първия път, нали, ще получиш една точно звездичка, която ще възнагради за твоето, нали, небиво усилие. Нали, също нещо го има и в физическия свят. Има много такива, примерно в момента, апове, които са примерно за здравословен живот и така нататък, които, нали, като си стигнеш точно там тия 10 000 крачки, ти си страшен пич и съответно биваш също възнаграден. Тоест, тази геймификация на серия от нали, такива задачи, дейности и прочее, нали, ги прави в някакъв смисъл по-малко, по-малко ужасни, нали, първо, да, разигравайки ги и съответно посредством това нещо ти излизаш повече продуктивно, защото човека има някаква положителна нали, намеса, нали, там от апа и така нататък, която го възнаграждава за това, че е подходил, да, към така, това нещо. Безспорно е така и с Олимпийските игри в Древна Гърция, само че там наградата не е куп, придружена с няколко десетки милиона, ами е лавров венец. Това се казва за едната слава и за едната чест. Просто защото другите неща не са сериозни в тая култура.
Тоест продуктивността, това е една от причините Рим да роди чудото на капитализма и на универсалния пазар. Рим. Рим, а не Гърция. Гърци култура на, така, на услугите. Роба, не, роба е структура на, на услуга, а не е баш сервус, това, което ние си мислим, примерно, през Рим, не е структура на производство. Това, което тук намекваш за този тип възнаграждение, това вече е устойностяване, т.е. влизане в реалността. Аз до сега бях, докато играя, съм извън реалността малко, но веднага получавам 3 точки, след това 5 точки. Първо, второ, трето място. Нали, една лента, две ленти. Тоест, това е опит да се продуктивира нещо, което е принципно непродуктивно, но това не означава, че е лошо. Игровото действие ни учи да съзерцаваме, докато действаме. Това не означава аут и пас от света. Нали, има си други, други форми, в които човек може да обърне гръб. Не игрови. От монашеството до някакви по-сериозни сакрални, нали, да загърби този свят, или без да го напуска физически. Нали? Да. Точно така. Еми ето то, екстазито, между другото, да се. То от гръцкото екстаз. Излиза ми душата, излиза ми Бога вън от себе си. Това е древногръцкия маг и не само древногръцкия. Он е магиосник, който е преди да станал професионален свещеник към определена деноминация на църквата или на вярата. Си играе на ентусиазъм, влиза му душата вътре, и на екстаз излиза му навън за пред другите. Ексодус. Сега не правете от това техно чудовище от екстаза и ще получим екстази. Излизам, нали? Чудовище в буквалния технически смисъл на думата. Защото тогава, значи, всеки може да е екстазиор. Въпросът е да си получи, нали, онова, което е. Това е проблема с измамната, да, с измамната игра. Първо, тя може да ни изкара извън псевдоиграта, нека така да го кажем. И извън принципа на реалността. Ако трябва да на Трейнспотинг, сега се чествам, но не само за този велик филм, ако трябва да си обясним бума на тези неща, това е излизане от реалност, която не мога да понасям, на все повече хора, масирано излизане. Но то от любопитство и от игра става зависимост. Тоест, с какво се разделихме тогава, като подряваме зависимост? Свободно, с произволно от мене и нещо действие. Вече не ми е произволно дозата. Край на играта. Това е проблема с напускането на действителността, особено с технически, медикаментозни, но и не само. С джойстици и с живот в виртуалността. Живот в силиконата. Нали, в екрана. Влизаш. Ти наистина си там и не ти си излиз. То, между другото, мисля, че до това ще стигнем в последствие, защото на мен ще ми е много интересен паралел между, нали, игра в физическия свят и игра в виртуални светове, като някакво противопоставяне. Но преди това, нали, прескочих много, нали, да се върнем пак към по-основните неща. Да, между другото, това, което ти каза, вземе някакво отношение и към това, държа. Естествено, за продуктивността. Ставро, да. За това. Това си го говорих, между другото, и при доброто. Нали, същия проблем излезе, че ти искаш добро, което е продуктивно, т.е. да произвеждаме добро. И всъщност, нали, там се не разбрахме, така, так няма влизаме в този разговор, че от един час. Внимаваме, и няма. Мога да излезеш, нали, смисъл, защото се бием по едно време. Тук има един диван. Да, ще влезем в схватка. Та, идеята ми е, че наистина играта, както си казахме в самото начало, Homo Ludens, нали, е луда работа. В смисъл, тя не може да се подреди в значки. Нали, тя не може да бъде един лексикон, в който се зачертваш. Няма чекване, нали, какво направих, това. Не може да я подредиш. В момент, в който се опиташ да вкараш ред в играта, нали, т.е. дори някакви правила, нали, това свободната борба, може би, е най-близкото игра. Просто почваш, бой, това е, какво стане. Докато в момента, в който я подредиш, особено пък ако я сложиш на нива, първо, второ, трето, пето ниво, и, нали, почнеш да структурираш поведението си вътре в играта, т.е. ти вече минаваш през някакви структури, които някой друг е заложил, очевидно ти нямаш някаква свобода. Очевидно ти вървиш по пътеки. Това книгата е игра, да речем, не е никаква игра. Тя е просто избор между варианти, които са ти напълно ограничени. Дървовидна структура. Да, или нейно следване. Да. Колкото и да е Марсел Прус книгата, това няма значение. Ти следваш ли нейно редове? Какво толкова? Сканираш по определено правило. И особено пък, ако един от редовете ти дава повече точки, то е ясно, че има един привилегирован маршрут. Нали, това вече е власт в играта. Нали, смисъл, тая структура по някакъв начин ти показва какво трябва да направиш и не просто ти го показва, ти го налага. И къде отива играта? Като те наказва и като получава. Това е труд, който се е скрил, нали, под формата на игра, обаче, тъй като и самата игра става малко срамежлива, нали, тук манипулацията с нея, се е наричано геймификация. Нали? Геймификация. Мога да кажеш, че е игра, защото не е игра. Ама дай да използваме английската думичка, ефемистично така да завъртим, нали, тази структура, ще да питам, която между се опитва да накара да направиш. Имаме аналог, който може да пак е такъв неологизъм, но няма значение, на български звучи игровизиране. Да.
Какво също ти попадне, до квото се допреш, игровизираш. Независимо. Аз предчитам друг термин – артификация, заради по-честата употреба на думата арс, арт, нали, което вече е придобило толкова отвратителни такива досадни клиширани форми. Арт кафе, арт разпродажба, арт не знам си какво, арт лекция и така нататък. Да. Откъде идва тази... Това е арт подкаст в момента, ако се чуваш на жертва. Еми ето, пиши. Да. Арт инсталация, сме ние в момента. Е, арт, откъде идва арта? Това е едно от определенията, за което не се спряхме. Изкуственост. И започваме веднага с една тежка, твърда позиция, която не търпи аксиома. Тя не търпи нито доказване, нито опровержение. Човек по природа е изкуствен. Това е. Ако не си искал да артифицираш и да си изкуствен, да не си се раждал човек. На база на тази аксиома, смисъл, какво очакваш да изведеш? Нещо, всичко използване... може да се артифицира, всичко. Ага. И това е опасността ти да си мислиш себе си като творец или сътворец. Ако почнеш да потар да разбираш, нали, онова, което разбираме по творчество. Художествено творчество, не само класическа музика, така да се казва успокоен трепет на барока, но и някакви по-такива, нали, остри звуци. Тоест, това е възможността, значи, благодарение на тази изкуственост, тя все пак агонално, игрово и нагонално ти е дадена, да създаваш изкуствени предмети, изкуствени обекти, изкуствени неща. Геймовете са изцяло такива неща, нали? Независимо... Стоява в момента, между другото, се гърчи... Колко е реалистична... Като каза тая тема, нали, смисъл, къде ни е връзката с Бог, нали, какво се случва? Сега, ние те първа не сме засегнали тази тема. Магия, нали, култ, култура и игра. Там ще има връзка с Бог, която не може да... Не само не може... Може да си играме с Бог. Е, това е работата. Да, ние можем да играем в името на Бог. Да. С Бог не можем да играем. Не, опасно е. Този тип шегубийство, чак такъв тип шегубийство, и около Рде има древната латинска форма, но това е тогава Франциск играе на Бог. Играе като него. Прави Христо ми мете с миме, подражава му. Но не повече. Ти имаш модел на подражание, но ти самия не си автор на това подражание. Както иконописец, какъв не е. Ми не е художник, разбира се. Той пише, т.е. сканира и повърхността на дървото или на нещо друго под форма на свещен образ. Е, как ти тогава ще си автор? Портрета е, така да се каже, изключение на иконата. Това е разликата между знание и откровение. Да, точно така. Той получава откровение, да, не знае. Именно. Да. Между книги, текстове, букове и така нататък и книгата. Библията. Тя не може. Въпреки множество число там вътре в нея, той е определен канон. И те не могат да бъдат авторизирани. Сега представи си аз да направя една автоверсия, както мога да направя на Казаларската царица или на някой друг. Разбира се, нали, като погледнете, нали, през моята призма, нали, на атеист, нали, нещата, които вие използвате дори като лексика в момента, са безкрайно странни. И примерно по начин, по който ти говориш в момента, нали, аз не виждам разлика от това, което, нали, до момента сме възпроизвеждали като, нали, думите на Бог. Нали, съответно, всичките версии на Библията очевидно са производна на каквото и да го наречем, хора, които са си направили своята интерпретация, курирали се серия произведения по начин, по който на тях им е било угодно, включвали се едни, изключвали се други. Затова ми е много интересно, нали, лексиката, която използваме. Така е, да, така си прав в това отношение. За да не изкочим от темата, затова ми беше много любопитно, като казахме геймификация, защото наистина то вътре ма игра няма. То основното е награда или съответно евентуално някакъв ущърп. Има бихевиоризъм. Да, точно така. Тоест има някакви действия, които биват награждавани. Не е свързано с, нали, това чисто игране по начин, по който ние започваме да го описваме в началото. Ама какво е това чисто игране в такъв случай? Смисъл, трябва ли да има... Идеален конструктор. Както няма чисто общество, няма чист капитал, няма чист капитализъм, да не говорим. Той винаги е мръсен и така нататък. Нали? Но това е това следващия път. Да. Анти и не капитализма ни предстои. Да. Следващия път. Сигурни бъдете. И, за чистата игра. За чистата игра, ето аз сега, значи, изкушавам се тогава. Ще го играеш? Не, няма да го изиграя. Ох, Дона Уиникът, но те са едни психологи, които обаче са от психодрамата. Чистата игра, това е, преди да стане психодрама, имате комуникация, имате хора в кръг. Има хора в множествено число. Играта затова се ражда като инфантилна енергия на удоволствието през унанистичния так. А, така. Малката игра. Тоест, обекта и субекта затваря съществото в кръг, от който то не иска да излезе.
и да излиза с помощта на, на принципа на реалността. Mm. Ставай, че е време за детска градина. Кога ще млякото истина. И изведнъж чуваш, нали, как съдбата на жената тръгнеш, докато си таковаш нещо. И справиш така, така собствено удоволствие. Да, опасността от това е непорастването и възпроизвеждането в по-широк мащаб на целия свят като аз. Т.е. инфантилизма в лошия смисъл на думата. Като казвам лошия, значи има и положителен. Да, чистото играене е инфантилизъм в продължаващия смисъл на думата, независимо от равнища на порасналост, успешност, прогресивност или техническа снараженост. Няма значение. И продуктивност би добавил. И продуктивност с звездичките там. За това специално. Да. Но няма и в такъв случай чиста игра с други хора. Смисъл... Еми, в някакъв смисъл не. Ето, това, приятелство сирането е с пари. Да. Приятелството си е приятелство, с какво си изразих? Тавтологичното общуване, което не уморява, е чиста игра. Защо тавтологично? Би то не ми носи ново знание. Да. Не сме да. в час. Няма после да си искаш нито ти бележка от мен, нито аз от теб. Да. Няма да ти пиша рецензия, нито ще те оценявам. Що? Щото съм приятел, филос, филия. Френд, казвам, на по-тъп език, така, по-техно език, айте. Френдли. И следователно, френдовете, като ги направиш в френдлиста, ти вече очетоводяваш филос. Край. И какво става тогава? Сиренето си е сирене, приятелите с пари. Точно така. Ето как избягахме от играта. Значи всичко е в някакъв смисъл. Така че има такива форми на продължаващо общуване, което е безцелно. Тоест не преследва не само прагматична, определена времева цел и което винаги, когато и да се разтрогне, може отново да се възобнови удоволствено, случайно, произволно и свободно. Но не е ли в такъв случай целта тук, дори да не е осъзната или вербализирана целта, някакво естетическо удоволствие, в смисъл нещо, което, нали, очевидно, прямо аз предпочитам да си говоря с теб, отколкото с Стоян Ставро. Нали, на мен ми е по-приятно да, нали, да обсъждаме теми. По-приятно ми е просто от извънна по някое време да разменим някакво лафшо, като звънна на Стоян, то е някакъв ужас. Нали, пак ще почнем там дефиниции, да, ужас. Да. Много тежко. Смени мой си играй. Нали, има някакъв начин, по който можем да околичествим или съответно да вкараме някакви характеристики на хората, които са в нашите приятелски кръгове и с едни и други да има различен наклон съответно за... Затова има различни приятелски общности и затова човек избира по някаква бленда, която да му отключва удоволствието и той да я споделя с другите. И тогава това е цел. Нали така? Целта е... Значи, целта е пак да... стигаме, да, пак стигаме до такива, с извинение, до Кант. Това е целесообразност без цел, казано на суров, дискурсивен кантиански език. Имаш цел като целесообразност, но тя е без прагматична цел. Когато се появи прагматиката, когато сиренето стане с пари, когато отмъчле в училище, да речем, някой, моето старо училище, Веселин Ханчев, аз се превърна в нещо повече, вляза първо в градския, после в юношите и в това... Край. Не означава, че аз вече съм друг, но аз професионализирам едно удоволствие, от което искам да извлека какво? Пари, чест, слава, трансфер. Тоест, използвайки по-скоро другия като средство за постигане на някаква друга странична цел от естетическа. Имаме ли средство за постигане, край, играта, комуникацията, игровата комуникация, геймърската комуникация се разрушава. Ти вече си ми... Аз те полагам тебе като обект, предмет, разбирай, посредник, ти мене като изпочваме се надлъгваме. Става спекулация. Да, и всъщност това, което говорим сега за играта, какво ни оказва, че 99% от играта днес не е игра? Поне 90. Айде да не са 90, но 90 да. Да. И къде е останала играта в нашия свят? Ими, това е бето... Йохан Хойсиха, който нарича това културите в субспеция луди от гледна точка на играта. В техноцивилизацията това е тавтология. Цивилизация в някакъв смисъл е техно. Технология, да. А техното откъде идва гръцкото? Технитес? Средство. Инструментум. Това е средство за увеличаване на моя глас. Това на моя образ. Камерата и така нататък. Тоест имаш непрекъснато количествено експанзиране на посредник. Технос. При такова количествено експанзиране няма как субекта да запази огромни част от автентичната си енергия. И той затова бяга по други канали в някакъв смисъл. И къде, пак те питам, къде ще намерим играта? Къде да отида да я видя? На детските площадки? Еми, да, някакъв макар че смисъл, и там по някакъв начин има техника, там има технология, къде се, как да се плъзна. Искаш да ти се посочи. Да, искам да. Някъде къде да видя, има ли зоопарк на играта? Не, някъде, това сега казах, значи. Игралните клубове очевидно не са това. Съботно-неделното мъчле. Аха. Отивайки на Васил Левски стадиона, край, ти отиваш на матч. А, мъчлето. Имаш мъчле. Да. Баскетче,
Виж, обично употребявам умалителната форма на тази дума. Непретенциозната игра. Непретенциозното и става въпрос за, така, за неголяма разлика между играч и играчка. Защото когато направя тази дистанция голяма, аз започвам да, казахме го вече това, да професионализирам мачлето в матч. Да прогресираш. Но изглежда, че тази граница е много фина в интерес. Точно така. Смисъл, ако, нали, събираме се просто да ритаме топка в събота, опаче, нали, установявам, че аз нещо напоследък, нали, не ходя много често на тренировки, не ходя на фитнес и така нататък. Сега ще ходя всяка събота обаче на матч. Да, планираш. На матч, ли? И, знаеш, нали, да. И го правя с цел. Нали, да. Искам да съм в кондиция, нали, искам да не съм дебел и така нататък. Край. Това е едното нещо. Не, значи, това вече го официализира. Така, не, не съвсем, защото въпрос е да не се професионализира. Значи голямата разлика е между професия, професионализъм и игра. И всяк някой, когато каже професионален писател е дървено желязо. Не, не, че няма хора, които сядат 10 часа, обличат ето... Стивън Кинг, примерно. Да, и почват да работят като писатели. Да. Но този продукт, за да стане творчество, нали, той просто трябва да излезе вън от системата на производство. Да застане в съзерцание, в когато не професионалният читател на Стивън Кинг, а случайен читател ще го хареса. Значи все още той е в играта. Значи ти всъщност свързваш сега такова... Това е крайно определение, но аз се така прикърпам към този тип. Плецитно го казваш, всъщност за тебе играта е вид творчество, така ли? Да. Творчество. Това е усещането, независимо дали е иллюзия, че си сътворец. На какво? На момента. На момента. Защото нямаш такъв продукт. Творчеството по принцип е свързано с някакъв край. Не. Ето, вижте сега. Как се получава творчеството, което между другото е значи, поел е гръцкия глагол за творчество и е поезис. Откъдето е нашата? Поезия. Само че това е, както казва Аристотел, привеждане на едно нещо от състояние на несъществуване в съществуване. Творецът е този, който вижда нещото преди другите да са го видели. Значи ставаш творец на себе си с играта. Еми в някакъв смисъл той е клише, нали? Не, че намираш себе си, но имаш автентично изразходване на емоционална енергия посредством, така да се каже, каналите на удоволствие. Това е някаква форма на автопоезис. Еми в някакъв смисъл да, има и... Това също е от постмодерната философия. Пол Деман също е термин. Вече... Самоизграждаш се през сад. Изгубихме го него. Я. Вече две минути се опитах да сета, защото отказа поезис. Не, защото на гръцки беше игра, беше пехниди. Не. И съответно пейзо е играя. Пайдзо. Да, добре де, той е с дифтонг там. Алфа и йота, дифтонг, да. Алфа, да, пайдзо. Но има... Никога съм се замислил, че оттам е поезия, защото тук що бях такъв... Поезис е, той е пак, дали има специално с пайдия, това е трудно да се каже, ще кажат историческите граматици, специалистите по гръцки, историческа фонетика, това не е наша работа. Да. Кажи за Луденс. По-нататък са, нека да почиваш по това късно време, кой ще прави. И е студено вънка, няма смисъл. Стига по гръцката следа, дай по латинската следа. Нека само, за да видим защо. Защо и Хьозинха свързва играта с културата, а не с цивилизацията. В цивилизацията, дето кажеш, ето 99% като краси вода. Няма игра. И остават някакви такива територии. Защо? Пайдея. Пайдия е понятието за култура в гръцкия. Където е пайс, пайдос, педагогика, педиатрия. Значи има детско. Защо трябва тая детскост? Има инфантилна енергия на удоволствие от очарованието със всички нови неща в света, които аз обучавам и на които ме възпитават. Значи кеф ми е да си отварям очите всеки ден още повече. Образованието в този смисъл е, ако е такова, високо образование, пайдейно, е игрови процес. До голяма степен. Преди да почне ли чистото устойностяване, писане на характеристики и ходене по кастинг. Тоест без дисциплина е това. Да, точно така. Но това нещо, като изместим отварението пайдия, става игра. Пайдион става играчка. Пайдия, пак там също с още една, не си спомням точно къде беше ударението, но е детинщина. Значи виждаме плътни синонимно гнездо. Култура, игра, детскост, инфантилизъм, детинщина. Просто трябва да се освободим от нашите комплекси или такива предубеждения в езика, като кажем, оф, той е инфантил, дали? Той в някакъв смисъл не е пораснал от унанистичната организация на АЗА, но аз това, ако го кажа, нямам предвид, имам предвид нещо съвършено отрицателно. С него не може да се направи нищо. Нали, а какво правим с тази опасност да не пораснем?
при инфантилизацията. Тоест да останем на това ниво, нали, в автопоезиса. Нали, тоест, в един момент, кога можем да почнем да играем и с другия? Какво ще ни помогне, нали, да запазим тази автентичност и да отидем в една вече по-сложна комуникация? Това е парадокса на човешкото изкуствено същество. То е хем-хем. То е вълна като при Шрёдингер или корпускула. Значи като професионалист ти си определена корпускула. Твърдо ядро с определени навици, определен режим имаш и правила. Имаш карта. След, да, имаш карта, нали, репортуваш във всички видове социални редове там. Да, субект. Кой, обаче как бягаш от това? Ми вълната бяга. И понякога, така да се каже, като вълнов пакет, когато успяваш тези малки междучасия, затова човек кога пораства? Когато му намаляват междучасията. Колкото по-големи са му, толкова е по-дете. Колкото му намалява повече междучасията и накрая, когато няма никакво чуждо междучасие и само пачка, става ръб. Тоест, това е въпрос за ръб. Нива на свобода, така ли? Да. Колкото повече опции имаш да правиш неща. Да играеш. Да. Не, и то смисъл, различни. То, мисля, че това са различни неща. По какъв начин уплътняваш, нали, съответно, твоите нива на свобода. В момента, в който казва уплътняваш, убитие е свобода. Цялото просто. Така. Смисъл, ти по начин, по който ги използваш това свободно време, това е... Това вече е друго нещо. Всичките ти глаголи показват как убиваш, нали, така, директно, нали, цялата свобода е на тази спонтанност. Имаш свободно време и какво го прави? Любо, уплътнява го. Уплътняваш ли това? Селените ли върши? Не се строител, нещо го уплътняваш. И след това трябва да уплътня. Използва... Правилно, ето, Миш Маджун използва стара културна реалия, а не силикон с пистолет. Нали? Това не е техно език. Подкрепи го тук в Маджуна. Да, в Маджуна. Оставям такива отпечатъци. Пъши се на цапа, после удоволствието да си измиеш сам, като не знаеш професионалния пара, правят за това. То е силиконка, вече. Сам. Да. Предполагам пълно се. Пълно само се прави Маджунка, ама е силиконка. Аз му съм маджар, сега че няма. Но ето и другата, която също ни останава. Homo ludens, все пак поради по-тоталитарния характер на латинския за сметка на гръцкия. Днешната функция на тоталитарен език, кой език изпълнява, като го сравня? Е английски. Един единствен, да. И то е езика на прозорците. Това е друг разговор. Друг разговор, но то е езика на прозорците. Между другото, Ши Джинпин се обади, иска да си поговорите. Нали? Смисъл, там нещата са малко по-различни. Сигурно, да. Сега да не се заним, да не се втилясваме. Севернокорейския е най-свободният игрови език, нали така? Еми, да. Да, кажи за латинския. Но латинския ето който... Той, защо как тоталитарен в този хубавия да, такъв смисъл, той дисциплинираш е език. Да. Да. Това е като по-мека желязна клетка и по-малко мека желязна. Ние сме се. Това е пак от нашето образование. Има тоталитарни, има и свободни общества. Глупости на търкалет. Да. Всяко общество, по принципа на реалността и на принципа на желязната клетка, трябва да има определен тип ред, дисциплина, тоталност. Само, че при едните. При така наречените култури на свободния пазар, слагаме свободния в кавички, сега няма да говорим за това колко е свободен, този железобетон е по-мек, по-ликвиден. По-не се усеща като клетка, за разлика от другата, където си знаеш, че клетката е клетка. Блъскаш се. Да, какво се правиш интересен. Да. Така че няма, но луденс, лудере, пак е играя. Оттам е между другото и окулатор де идеи, шегобиец на Бога. Ама не, защото си прави и разказва вицове за Господ. Защото тогава, ами защото просто е такъв, оттам е произлязъл въжеиграча, жонглера, модерният циклов актьор. Само, че те са се еманципирали как? Еми не го правят прослава на боговете, както е Юкулатор Дей. Но това е лудере. И той, между другото, ни помага да разберем защо хората полудяват. Ами защото като излязат за малко от реалността, не иска да се върнат никога вече в нея. Е, това е. Лудичък. Но отново е крайно изразходване на игрова енергия. Това е опасността да си играч. А това е единствено като го описваме. Вечен играч. Това е единствено като го описваме в излизане от реалността, едната реалност, ли е възможно да го опишем, или съответно мога да кажем, че нали, излизайки от тази реалност, която нали, е физическата реалност, ние влизаме в друга, която е някаква... Добре, нали, можем да кажем. Серия от реалности. Да. Точно така. И съответно тези реалности, те вече имат различни характеристики. По-гейм, по-арт реалност, така да се да кажем, да. Ако отиваме към цирковите артисти, мога да кажем, че влизаме в някаква такава на хора, които нали, живеят за сцената. Сцената и тяхната реалност. Нали, погледите в тях нали, създават една такова магическа реалност, която нали, не съществува извън тепиха. Точно така нали? И затова ти е кеф да ходиш. Аз обожавам да хода на цирк. Особено така нещо илюзионно изкуство. Както се казва, макар че това е далече от магията. Магията е култова практика. Си говорих, магията е култова практика. Илюзионизма е културна практика. Това е леката разлика между двете, въпреки единия корен. Но къде е удоволствието там? Всъщност те играят, за да мога аз да се чувствам играеш с обект. Затова е професионализма на акробата, ми кара да се изплезвам. Добре, това е играле, цирка е играле, хайде да те питаме така.
Ами, не, защото той е първо професионализиран и второ е направен за гледане. Тоест в него няма никаква спонтанност, според мен. Защото този номер се изпълнява по един и същ начин. Това е една такава специална показваща себе си игра, направена, сглобена, за да можеш ти да се почувстваш играч малко. Точно така отзад... се играеш. Да, отзад, да. От гледнато. Еми, защото не си като мага и не си акробат. Ама той си играе с тебе. Той дали си играе? Въпросът е, че аз изпитвам спонтанно удоволствие на дете. Виждам, ето нашия Сенко, как си маха главите и си отива. И ми става кеф, независимо дали съм на 30, 35 или 85 години. Или независимо дали съм на 5 години. Да, между другото, тези... Тоест, това е принципен коефициент на инфантилизъм запазен. Те изглеждат като играчки. Да, изглеждат, разбира се. Но ти не си активен деятел в това нещо. Ти само консумираш това съдържание. По същия начин ти можеш да гледаш телевизия. Съвършено прав си, нали? Да. Или прословутите там сериали, от които не мога да се... Тоест произвежда нещо цирка. Да, да. Но целево. Тогава е, когато... Тогава значи стигаме пак до творчеството и да, от аутопоезиса. Като напуснеш цирковата сграда или цирковата шатра, можеш да искаш нещо по принцип на това удоволствие, ти да му бъдеш субект, да си го доставиш сам и да го доставиш на другите. Не по примера на визиониста, няма да стигнеш неговото съвършенство, нито в картите, нито в лъжата. Така да се. Но ето вижте, лъжа и игра са отново синоними. Традиционната култура. Преди да се вземат младите, преди сериозното производство от две да прави 3, 4, 5 и да стане за друга, си Боже, да. Твоем, има лъжене. Да. Излъга я. Има игра. Тоест, има флирт. Флирт, игра и лъжа са чисти синоними. Така че това е пък опасно, спекулацията с играта и флирта по отношение на лъжата. Лъжат. Ще вземеш да го професионализираш, нали? И вече знаем как свършва и Казанова, и Каменния гост. Но цирка, да, лъжат те. Но и ти искаш да те лъжат. А нима не те лъжат даже в Едит или в Електра? Да не би да наистина да сте така, да убива баща си Лай и да не би Електра наистина да убива актрисата, дето играе Клитъмнестра. Е, нали живота бил театър? Еми да. Тоест, тежките неща в трагедията, ние ги изкарваме по линия на така наречените герои, които професионализират себе си, да карат другите да реват, за да не си убият бащите вкъщи. Но и затова гледай Дип. Няма какво да се дали. Нищо цирк. Току-що, затваряйки, нали, една врата, която е с професионализацията и съответно с награждаването и прочее, нали, като каза, не, това вече не е игра, нали, съкъм, това е друго. Отворихме буквално огромно нещо, което тук що казахме, че ефективно ти стига да изпитваш удоволствие от дадено представление, което включва вече филми, сериали, какво ли не? Каквото и да, всичко реклама, е игра. Ако щеш, кажеш. Което не е ли, в смисъл, тук що не предефинирахме ли изобщо игра, тук нямаш никакво деятелство, тук си изцяло консуматор. Аз мога да си представя вариант, в който, нали, играта изцяло изисква, аз мога да съм, нали, абсолютно седиран, нали, да ми е сложен един хубав VR и съответно аз активно играя, дори да не се помръдвам. Виртуална реалност. Това ли е чистата игра в такъв случай? Аз нищо не правим, освен да поемам. Мислиме през техно-цивилизационната игра, но там чистата игра става такъв тип универсално консуматорство, което те изкарва извън всякакви линии на продуктивност и производство. Нали, това е опасността цялото свободно време да го имаш и да се чудиш кога живота ще свърши. Никога. Това е опасното, хубавото да не свърши. Когато има начало и край, нали, ето имаш пак някакво влизане в час, в часа по игра. Нали, в час по цирково изкуство и в това. Това няма да те направи цирков актьор, но то ще отключи в тебе удоволственост, значи коефициент на удоволствие, което ще ти пази твоята автентичност. Докато свърши. После ще отидеш в друг тип такава игрова зона. Но от време на време ще сменеш защо? Ще трябва да произведеш средства, с които идеш на цирк или другите реалности. Пешо, според мен, има един проблем в това, според мен, специално когато почнем да говорим за това, че публиката играе. Тоест, нали, има игра с публиката, така да се каже, много напряте. Но за мен това вече е мутация на играта. В смисъл, не може публиката да играе. Защото това, нали, тая пасивна игра, хубаво, имаме някакви огледални неврони, да, хубаво, нещо ще не излъжат, хубаво ни е така. Огледални неврони, без това става. Ами, не знам, такива работи четах едно време някъде. Някакво много научно списание. Да, наука. Ти си правил лудница. Учен, чиляк. Какво да спрашиш? Хубаво, имаме огледала, хубаво, няма неврони. Обаче в един момент, нали, когато публиката почне да се превръща в субект на игра, нали, според мен тук вече почваме едно надлъгване, не просто лъжене. Защото не можеш да играеш само като публика. Нали, може, дори да проектираш някакви неща, играта винаги предполага някакво активно действие, даже аз бих казал с тялото. Точно така. Тоест ти трябва по някакъв начин да възбудиш тялото си.
Било то като бягаш, като скачаш, да кажем, като натискаш, това е дефанзивна като пипаш, игра. Много обичам да пипам, да. Дефанзивна игра. Дефанзивна. Кое е дефанзивната? Но, това е публиката. Публиковата игра е дефанзивна. Да. Естествено не може. Не може винаги да си дефанс. Значи се някъде трябва да направиш офанзива. Да. И това да викат, нали, лапка да превърнеш в енергия. Ела да пипнеш това и тя ще изчезне, примерно. Избират един от публиката да дойде на циркаджийското поле, нали, да направи нещо и да му... Да, да, и изведнъж да му извадят часовника, да, или там парите да му извадят. Да. Но той е избран единичен. Докато останалите, които остават general public, не се казва, нали, на практика само наблюдават... Само чуждици обаче ползваш. Да. Това не е окей. Okay. Всеобщи... Само чуждици. Да. Смисъл, за мен това е проблема, че наистина нашето общество всъщност, тъй като не можем всички да играем 7 милиарда... Но цивилизацията до там ни докарва, между другото. Се опитва да ги подреди. Тя професионализира определени зони, които предизвикват удоволствие. Актьорството, циркаджийството, шегубийството, професионалния комик. Ето сиренето е с пари. Да. И започва. Трябва ти ли си платиш, и то първо, нали, знаеш, на цирка има едни места, където най-отпред, като седнеш, могат да те напръскат кончето, да дойде да го погалиш те нататък. Тоест, нали, на практика ти си купуваш така вече. Ама ето бе, сега да говорим за това. Нашия любим, що да не го спомня, Джон Малкович. Ето, изключителен актьор. Опасни абсолютно връзки, нали, просто прецизен, интелигентен, перфектен такъв перверзняк. Абсолютен перверзник. Абсолютно изи. И изведнъж се учетоводява тук. Са в другите народни театри сигурно е друго учетоводяването. Но в българската културна среда не мога да учетоводиш какъвто и да е талант. Моцар да реанимират, примерно. Ако е криониран, пак да използваме на чужди за него време. И за да му вземеш 400 лева. Нали? Да. Има някои неща, които са абсолютно несъобразни и играта отива на кино. Аз започвам да го мисля като Джон Малкович, като той, който прави ходенето на театър невъзможно. Горкия хайван. Добре, това не е ли голямата игра? Да, и за това голям... Ето където игра. И голямата спекулация. Мистер Гекко от Wall Street. Ето, защо той не е играч? Защото се прави на бок. Всеки, който спекулира много, накрая го отнася изцяло. И трябва да го отнесе. Който спекулира на едро, трябва да го отнесе на още по-едро. Така. Това е справедливостта, защото се прави на бок. А само за активния и за пасивния играч искам пак да се върнем, защото, нали, явно аз съм то с дефинициите днеска. Тоест, до голяма степен. Ма нашето общо бъде в някакъв смисъл е също игрова ситуация. Да, кажи сега за дефиницията. Да, тоест активния играч в някакъв смисъл е, нали, това, което по-скоро ние възприемаме като игра, като говорим в свободен разговор. В смисъл, когато говорим за игране, ние винаги имаме предвид активния играч. Тоест той, който предприема някакво действие. Да. Офанзивния играч. Докато другия е до голяма степен зрител, по-скоро, и е рано, по-близо до публика именно. Когато говорим за пасивен играч, това е публиката. И не мога да кажем, че те правят също нещо. Феновете на стадиона сега. Феновете пък съвсем. Да. Те професионализират фенството в занаят. Ходят по всички стадиони в света, където им играе отбора. Е, гаци, уручти на общо взето. Обседната лексика на български език е малка, за да му каже какво точно е този феномен. Фенството. Нали? Всички фенове на Вокс Нихили. Чак до такава степен да не се обичаш, нали? Че да фиксираш... Да се откажат от това. Да се откажеш. Но както и да е, това са... Задай си въпроса. Чакай да подам думата. Аз опитах да ги разделя тия две неща, защото иначе стана някакво такова неовладяемо цялото нещо. Мисля, изнъж всичко игра... Нали, да, но той изнъж всичко стана игра и то вече като всичко игра, вече няма смисъл и започваме. И да, почваме да правим различни разделения. И съответно, това е полезно разделение. Като говорим за активна игра, тогава вече мога да влеземе малко в повече детали. Какво друго е актив? Мисля, какви са характеристиките, които разделят, нали, активната игра от всичко играта останало? Играта от публиката. И не само, и като цяло от нещата, които не са играва в такъв случай. Е, целта е една от нещата, които ти каза. Целесообразността без цел. Да. Тоест, някакво красиво, подчертаваме красиво удоволствие. Красиво, не че е регламентирано това удоволствие, но не е удоволствие, което нарушава целостта на другия физически. Значи гладиаторските игри са гладиаторски, но не са игри. Mm-hmm. Гладиаторски занимания. Да, занимания, да. Гладиаторската. Начинания. Да, в някакъв... Как, виж, забележи, в техноцивилизацията как се изкривява гладиаторството. Бият се в Madison Square Garden до 101 и няма нищо. Даже и кръв не потича от ушеницето. Ето това е вече, нали, ако едното е гладиатор без игри, другото е профанация на играта да надвием другия докато умре. А това не е ли прогрес? Това е опасно. Това е лошото на прогрес. Да.
Прогресът е техническа характеристика на развитието, разбира се. Усложняване на техническата характеристика, на всички технически характеристики. Бицепс, нали, фина мускула, плочки, след това такива многострелно огнестрелни оръжия и така нататък. Командо и тъна, да, и тъна. Да. Универсален войник. Това е опасността, значи това е нещастието да си прогресивен. Но затова може би друг път ще говорим. Да. Просто исках да ползвам думата прогрес, за да провокирам точно това нещо. Да прогресира разговора. Виж, за мен аз пък мога да опитам с това, обаче обратното да дефинирам играта. Че играта, освен че няма цел, тя се държа, нали, през инфантализацията някаква форма на регрес. Тоест, при нас отказвам да... Тоест, това за мен е дефанзивната игра всъщност. Mm-hmm. Ако, нали, не просто пасивно да наблюдавам като публика някой, който играе, да му се радвам, това за мен е по-скоро не игра. Но в момента, в който се опитам, нали, да разруша някаква структурирана целева ситуация, т.е. да извърша регрес към някакъв по-спонтанен неред. Да, да, нали, това вече играе. Т.е. ако отида в съдебна зала и се опитам по някакъв начин, нали, мога да играя по правилата на играта, който за мен е професия, т.е. аз съм си адвокат, но мога и да играя против правилата. И тогава си играч. И тогава съм играч. Точно това как да кажа. Да. Точно, тоест, има един регрес, който има някаква съпротива, може би това е нещо, което Петър каза във връзка с творчеството. Една съпротива, нали, в която аз дърпам настрани, прямо дори мога да намигна на съдята. Ето вече играя. Нали, какво правя? На практика, нали, какво означава по ГПК, Гражданско процесуален кодекс, какво означава да намигнеш на съдията? Това е някакво процесуално действие ли? Какъв е ефектът от него? Какво произнасене има след това и така нататък? Mm-hmm. Или мога да почете. Да. Мога да направя някаква пауза. В тон с добрите нрави ли? Да, с добрите нрави. Накърнява ли ги и така нататък. Тоест, това го виждаме много във филмите американските, нали, където има едни актьори, които играят, не спазват правилата. И колкото повече не ги спазват, толкова по-добрият актьори са. Нали? И си играят на адвокати. Нали, в България няма го това нещо. Нали, смисъл напротив нас, ами ще кажа, писмена защита ще дам, нали, всичко ще се напише подробно. Те искат технически, точно чрез техникума, техноса, нали, да покажеш кой член трябва да се приложи, къде, кога и толкова, и да приложим, нали, 2 плюс 2 равно на 4. Нали, т.е. виж, няма никаква игра в съдебната зала. Нали, т.е. формална логика има практически, да, само. Да. И т.е. математиката не е игра. Примерно да речем, защото не мога да я наруша. Философията е игра. Е, добре, зависи. Не, математиката или шаха, кога е игра? Ми, когато не искаш, сега не си нито Карпов, нито Куршной, нито Фишер. Да, защото тогава ще искаш да си единственият бог на света шахматист. Но когато се захласваш, ти оставаш, ето, пазиме, коефициент на съзерцание, без да си философ. Съзерцаваш. Удоволствието от разтягането на сегашния времеви момент и назад към миналото, спомняйки си предишни партии, и напред към не, към ходове, които още аз не се регламентира. Аз опитах да го опростя, Петре, ти го направи. Еми, не, това е, защото ще излезе, че шаха не игра. Ами да, мисля, че в някакъв смисъл, нали, шахов турнира по шах. А ние може ли в такъв случай да правим сега в момента, защото ти отвори една друга много голяма врата, може ли да през какво ние дефинираме, че е игра не, нали, прямо аз съм активен играч, да дефинираме какво е игра изобщо. Мисля, може да кажем, че стига аз да съм активен играч, то е игра. И след има ли игри, в които няма активни играчи? Стига ти и ние, значи, да имаме усещането. Отново казвам, не разума, не познанието. Mm-hmm. Става въпрос за усещане, за удоволствие на игра на въображение с разсъдък. Mm-hmm. Може да звучи изкуствено, но е така. Имаш разсъдък, който те вкарва в действителността, в алинеите и в клетват, имаш и въображение, което те изкарва. Ти играеш двете. Нито Кант като го четеш, нито друг като четеш. Нито нали, Хелепа Бил Гейтс, той па най-малко играе. По принцип. Така че това е усещане. Ти можеш да отговориш на този въпрос автентично. Автентично ли ти е това удоволствие? И субект, и обектно. В този смисъл, унанистичната организация на аса се запазва само, че в регламентирани форми в по-късто. Да, да. Нали, например, игра на 21. Ето подготовка. Ако никога, ако времето свърши с твоето 21 и стана 21 хиляди, ти си абсолютния играч на топка. Ако така си отидеш. Не имаш тази форма всъщност да си автентичен в нея. Тоест, да, можеш да избереш дали тези правила вътре в рамките на тях, нали, ще постигнеш това преплъзване между двете неща, за които каза, или пък ще ги надскочиш. Разсъдък и въображение, да, именно. Точно така, да. Тоест можеш в рамките, наистина съгласен съм, в рамките на игра с правила можеш да го постигнеш. Можеш, не е нужно винаги да се съпротивляваш на тези правила, не, можеш да им се оставиш. Да. Но в някаква степен, нали, наистина, за мен нямаш проект, така да се каже, в играта.
Защото не е утилитарен проект. А, нямаш такъв, предвид. Който нали, ако имаш има проект, нали, на израстване, проекта, пак да си изразим на български. Да, да, когато край. И като не удариш дедлайна, няма и да си финансиране. И всичко отива на кино. Що, ако нямаш резултат. Ако, той ти е бил, ако ти е било готино в това отношение, направи го, игровизирай го. Да. Ама кой плаща за това, ако нямаш резултат? Значи това е. Отново стигаме до междучасията. Нашата цел е да направим всички междучасия големи, а не големи. Да няма часове. Ама това пак не е ли вече в момент, в който ги наречем големи, няма ли да станат часове? Има опасност, разбира се. Има, ние говорихме за тънкия баланс между двете. Аз не разбирам. Освен това, забележи, коя професия все пак всеки човек иска на света, какво да прави? Което има коефициент на удоволствие, докато прави. И да прави кафе или да пише само мейл като изоглавен или като изоглавена, секретар или секретарка, да има някакъв елемент на творчество. Поел. Нещо, което за него като активен субект да му достави удоволствие. Ако няма коефициент на удоволствие минимален в нито една работа, тя не може да бъде започната. Значи даже тежкият труд разчита на игрови импулс. Дори той. Според мен капитализмът е успял да създаде немалко такива организации без никакъв импулс. Това е, опасност, това е опасността на този тип прогреса на огледалата. Да, да. Успял но, да но е пълно с геймификации. Най-интересно. Нали? Това е начинът да бягат. Не знам. Аз между другото, знаеш, аз като се включвам в нещо, на какво играе. Да речем от Австралия това на табла. Табла играеш само, с друг човек. С друг човек, реално. Uh-huh. И с такива пак типови фрази имате. Нали? Това бе, аус. И така нататък. Но все пак, до когато не, еми да. А кеф е една друга хубава думичка. Кеф е прекрасно хубава българо-турска дума. Да. Това е хедонето. Гръцкото е удоволствие, гръцки хедонизъм. Да. Има да, сигурно пак е от турски и певнесно в Гърция. Но то, ами не знам, но той е все пак следва логиката на юга, не е логиката на севера. И още по-малко на северозапада, Боже Господ. Какво имаш предвид? Логиката на желязната завеса, на суровия труд и дисциплиниран труд, на рационалната организация на труда. Да. Така че в този смисъл ние игрово сме в някакъв, не трябва да се оплакваме, ние сме облагодетелствани от тази гледна точка по база данни на характера. Просто сме такива. Mm. Независимо какво си специализирал и къде. Mm. И всички юридически системи да знаеш, ти все пак си имаш някаква база данни, която те отвежда назад. Mm. Под някаква форма, дори да не съзнаваш. Сега разбрах най-бързия начин как да разбера един дали е играч. Ако мога му кажеш, кефиш ме ще звънна. Кефиш ме ще звънна, що мога кажеш, значи е играч. Но без това не вид с кефиш ме максимално. съвсем за секунда ще ви върна назад, тъй като я сега проверих. Mm-hmm. Просто се пресетих нещо, като взехме за пример шах. Тъй като шах беше нали, класическа игра, която нали, всички... Която изкуственият интелект унищожи. Така? Да, както и той ще унищожи и много други неща. Да, вероятно и нас. Както и да. Имаше едно есе преди няколко години, където даже бях слушал в някакво предаване, някакъв разбор на него, където твърдението беше, че причината, поради която автора мисли, че шаха не е игра, е защото няма ясно дефинирана цел. И съответно за него шахмата, нали, там където няма опция нали, царя да се мърда нагоре и така нататък, не е легитимна цел. И следно той цялото нещо за играта минаваше през това, че няма цел. И после просто седих с това нещо и ми хареса противопоставянето на това, което си говорим. Именно... Майто това е кам. Имаш целесообразност, но без цел. Това е. Да. Макар, че все пак падането на царя... Е, как бе, нали, да нямаш цел? Това не е ли цел някаква? Смисъл... Той не пада, да. Ами, не пада, ама накрая правиш хоризонтално положение. Да, като нямаш къде и не си пад. Да, но има пад, което е интересно. Това е... Да. Значи ситуацията на пад в някакъв смисъл изравнява офанзива с дефанзива. Офанзивната с дефанзивната игра. Това е патологична игра. Да, и това е по всяка вероятност истинския шах. Винаги пад. Да. Винаги. Той има много класификации на игрите, между другото, такива състезателни, кооперативни, бла-бла и всякакви глупости, които няма смисъл да ги влизаме сега в момента в това. Защото това би било информативно, със сигурност, да. Но не е това, заради което сме се събрали. Да. Не, по принцип информацията не е, аз лично не е. Не уважавам. Въпросът е по-скоро, че определено правя разлики между игри, в които има край и излизане победен. Нали? Дори и това да след това да се стиснеш ръцете, хубаво, не е смачкан, но победен. И игри, които нямат край. Mm-hmm. Нали, независимо дали са кооперативни или не, но просто играеш. Според мен по-автентични са тези игри, в които наистина нямаш така много ясна победа на края. И няма рамка. Да. И няма времева, рамка. Примерно.
Няма стълбица на победителите, нали, знаме и да, хим да... Това са най-автентичните, но според мен е опасни игри, както и ти каза, нали? Защото няма принципа на реалността. Да. Трябва да по някакъв начин да излезеш от нея. Нали, и тази игровост, сега ако тръгнем да сме, както каза, както си говорихме, като идвахме на сук, нали, невротици, имах преди невролози, невросайентист, да, нали, невротици за нас. Да, нали, така, много се радвам, че съм в този разговор. Да, невротиците, нали, биха казали, че това всъщност е някаква нужда, жажда на мозъка ни. Реално да се играе с някакви неща и да всъщност наркотиците му позволяват, нали, да стрелва някакви електрически импулси в мозъка. И, нали, всъщност това е играта. И да отделя там. Това е играта. Допамин. Искаш ли да играем? Ей сега, цак, оп, копченцето цък, айде играй. Нали, като искаш 10 минутки, те изключвам, нали, не играеш. В смисъл, ти какво би отговорил на това нещо? Това е игра ли? В смисъл, може ли по този начин всъщност да създава това усещане? Може да се стимулира фалшива псевдоигра. Може, разбира се. Що да е псевдоигра? Защото не е първо. Първо, че ти трябва сам... Не, точно е грозно и презобразно. Ясно и отвратително. Но аз не само заради ще, това. Сега някои харесват едни игри, други едни. Едни харесват чак, друг табла, трети баскет и така нататък. Да. Това не означава, че, нали, едните изключват другите от сферата на играта. Но това е... Откъде идва тук безумието? От това, че умът ти се управлява от някакви точно определени такива точки. Само ти го тригърват. И някой, който ги знае тези неща, неврохирурга, неврофилософа, Боже, опази, Господ здраве да му дава. Ние няма да му даваме здраве, защото не сме Господ. Да му мисли Господ, който трябва да прощава на неврохирурга. Да. Добре. Това не е наша задача. Така че, Пето, пак се отклоних, емоцията ме отклони. Това не е ли чиста игра? Ами, добре. Чист. Най-чистата! По не е хитлерски начин. Какво издаде, става? Не. Това не е нещо, което иска да продължи през другите. Нямаш тук структура на общуване, която самоволно може да се разпадне. Тоест удоволствието все някога трябва да получи предел. Ако то не получи този предел, трябва веднага да умреш от нея. Истинското поемане на наркотици какво е? Не днес, след обед и утре. Свръх доза веднага. Това е истинската игрова нарко. Оттам е ужасът. Защото ти вече не играеш. Играта е игра тавтология. Играе само на живот. Сменя животи и в различните ти видове животи, включително и в геймерите, какво бягат? От видовете смърти. Има три живота. Но никога не отиват смъртта. Това е опасност, невроопасност, да се отиде зад предела. Не просто на реалността. Изобщо на всичко. И на принципа на удоволствие, и на принципа на реалността. Е, за каква игра ми говори, Стояне, тогава? Игра със смъртта? Добре, но това вече... Има ли неща, с които не трябва да се играе в крайна сметка? Бога го казах. Смъртта с огъня. Може да се играе на смърт. Миметически, мим. Дали е през драма или през друго. Но не със самата смърт. Аз сега веднъж съм Лай Едип или Окаста, ама сега какво, после ще махна грима и ще хой спи едно виски или една бира в това. Уморен от блестящата игра, на която са ме аплодирали, защото съм повярвал, че съм обрял. Е, добре, всички екстремни спортове, които очевидно са игри, какво правите? Те са на границата. Те си играят с границата. Играят с границата. На живота. Но точно така. Всички, които са с тези безопасителните алпинисти. Дето е само с магнези, без въже и с бутилка, нали, водичка. И тези, които се... Точно си го представим. И тези, които се спускат сърфовете, столсърф, от върха на планината. Да. Тук нямаш... Значи, за да имаш все пак социума, за какво ти трябва? Да направи обезопасителни такива правила, че дори да искаш, трудно да умреш. Добре, окей. Така. Да не можеш да умреш толкова лесно. Стигнахме до смъртта. Трудно да умреш. Да. Умирай трудно. Се стигнахме до смъртта. Руската рулетка игра ли? Не е игра, разбира се. В никакъв случай. Аз съм категоричен отговор. Да. Догматичен отговор. Руската рулетка не е игра. Можем да го доказваме и да се упражняваме в кръвноречие. Няма смисъл. Не е игра. Гладиаторското, разбира се, че не е игра. Свободните боеве между петли, свободни в кавички, не е игра. Един я умира, обикновен. Ай, сега го пренесеме към хората. Свободни боеве, но все пак преди да умре. Толкото и да са свободни, иначе вече излизаме извън сферата на културата. Културата се грижи за запазване на живот в различни форми. Тоест, никога на смърт. Тоест, играта до голяма степен има смисъл, когато има субект, който да изпитва удоволствие от даденото нещо. След това вече няма смисъл. То е като правото до някаква степен. Смисъл, то няма... Правото спира да има смисъл, като няма субект за него. Да, но то може да изпитваш удоволствие от това, си причиняваш някакво
страдане. Точно така, това също е мазохизъм. Това също е някакъв вид негативно формулирана игра. Удоволствие от така болката. Но тогава си е игра. Смисъл, играта може, е, да. Може. Значи... Но просто тя, мазохизма, както и садизма, по-трудно могат да бъдат споделени. Повечето хора не обичат тази болка. Точно тая част... Много е просто. Тая част, защото ти през унанистичната организация, организация на АЗА, да. Всъщност, според мен, е изключи, или по-малко говорихме за това как си играем с другите. Нали, какво правим с другите, как играем, примерно футбола, как е възможно, това са 24 човека. Смисъл, това, нали, а без правила особено. Не може. Може би в момента, в който играта стане социална, тя се нуждае вече от някаква тоталност, да. Въпросните правила. И това е собствено синонимията на пайдея и пайдия, на култура и игра. Когато културата регламентира определен тип удоволствено изразходване на индивидите. Заедно. Значи се занимава с игрови регулации. Да. Иска да направи желязната клетка на реалността по-поносима, по-мека, по-готина. Да го кажем пак по-гръцки от Агатон. Пак по-кевска. Да, защото не мога да, нали? Да играеш на шах, ако нямаш правила. Аз играя както си искам, той играе както си. Тоест, нали, си момент, знаеш, брат. Правила, в един момент, нали, играта, когато напусне, нали, автопоезиса на АЗА, нали, в един момент трябва да влезе в някаква рамка, т.е. да се дисциплинира. Защото правилата дори да останат на заден план някакси и да не ги усещаш като тоталност, т.е. да я няма тая дисциплина, тук няма часовник, имам 5 минути, в които трябва да играя шах. И после ставаш кодеш, нали, това вече е неприятна, невротична игра. Нали, макар че някой изпитва удоволствие от това, може би, все пак не трябва да отнем по удоволствие. Нали, да, адреналин има. Всъщност да, адреналина. Добре, ето, но невротиците отново дойдоха, невролозите. Така, невротрансмитерите. Въпросът е, че всъщност в един момент, нали, оказва се, че играта, когато напусне на, нали, сферата на АЗА, нали, тая инфантилна част, която ние си смучим пръста, реално се нуждае от някаква дисциплина. Айде от опитомяване. Опитомяване, да. За да може да играе с някой друг. Защо? Защото това е склонност, която ако е лишим от културни ограничения, разбирай правило, но не юридическо и не морално. Свободно прието конюнктурно правило. А етикет? Не. Да, не, аз не мога да бъда по морал футболист. Това са смешни неща. Какъв е вашия морал на баскетболист? Аморални футболисти. Ама има дивоти, просто като ако започнем да, така, да разчепкваме всеки дневния език. Да. Неща, от които просто си иска да идеш от туалетната, да не излезеш от там, просто за да не ги чуваш. Шахка ти иска етика, да. Да, моля ви се, това са с... Да. Професионалните етики са изпълнени с такива безумия. Нали, с такива казуси. Но това само, което Стоян зачекна, не е ли отдалечаване отново чиста игра? Нали? Колкото повече отиваме в рамкиране, дефиниране на някакви правила, ограничения. Всяка чистота е опасна. Чистата игра е това влечение към смъртта. Това е амбивалентно. Удоволствието продължително отново да се възвърнеш без помощта на утробата и на майката в утробата на земята. Удоволствието от това да умреш. Следователно, ако трябва да караме по амбивалентността на структурата на удоволствие, за това не трябва да излизаме много извъд принципа на реалността. Аз това ти казвах, че всъщност те от удоволствие умират и мишки, та пак от невро такива опити и с центрове, и то без да се съпокопляват плъха с друг плъх. Плъхка, да речем. Плъхка. Плъхкиня. То как умира? Непрекъснато интензифицира центъра на удоволствие, отделяне на секрет. А, така. И той умира от какво? От удоволствие, от кеф. Това си умреш от кеф. Така че да, умреш от кеф не е случайен израз. Да. Ама аз това ти казах, че всъщност играта, която минава само през тока в мозъка ти, всъщност е най-чистата форма на игра, но ние не искаме такава никакъв игра. В никакъв случай дума да не става за нищо на света, не отговорихме ли? Да. Но това е играта, нали? Всъщност, която ако може да я изчистим, да дистилирана игра, нали, в която даже не ти пука за никой друг. Нали, тя не е просто автопоезис. Ма това е, виж, също бе като дистилирания. Той е алкохола, който ако го изпиеш, ще се гътнеш веднага. И какво го правиш? Допълнително казани вариш, за да стане за какво? Годен за пиене, за такава употреба, която да те накара да се чувстваш кевски. Отговорна консумация. За определено време. А, така. Но превърни сега това, този екстаз, т.е. този ентусиазъм, разговор на бира или на кафе, или на, защото кафето също може да стане опасна такава привързаност. Превърни го в фикс идея, превърни го в потребност от чиста игра и край. Напускаме живота. Не. Значи... Точно затова е пия, казва, но умерено. Играе, но не чак толкова. Значи, както отровата, да не... можем да закажем, че всъщност както отровата е в дозата, така и играта е в дозата. Отново гръцкия. Фармакон значи отрова и лекарство.
Доверете се на фармацевтичната промишленост, на големите парични потоци и просто за всеки случай бъдете готови. Бъдете готови за края на живота. Да. За всеки случай. Еми това е. Значи доза удоволствие. Да. Но някаква... Квант удоволствие, порцията, парцелира. Е, това е. Това е. Играта е това. Крайна сметка. Да, аз искам, защото нали, вече. Аз исках и малко за Бога нещо там накрая. Да кажем за Платон. Точно... Да се върнем отново, да направим. Да се върнем, защото вече нали, минахме около час и мисля, че ще е минус, ако не заходим за това и не говорим за баш гейминга. Гейминга. Ние в момента, между другото, сме буквално в гейминг студио. Но ти виж, гейм, да. Обаче не казва плей. Виж колко е интересно. Гейминг. Так, така са известни геймъри от тоталитарния език. Да. Играчите. Геймъри. А защо плей? Там пише плей, виж. Плей. Ами защото то е по... Оказало се е тази дума, която е по-малката дума за по-малка игра. Пуск. Да. А нали? Друго си е плейбой да си. И това е значи и така това е... Не геймър. Не, това е техно... Виж бе, плейбой ще рече техно, такъв техно вариант на Казанова. Цивилизационен вариант... на културната фигура, да. Казанова и по-старата културна. Геймър и плейбой. Да, и по-старата с... На... Това е друг по-разговор, но... Геймификация геймър на плейбой. Геймър е точно на ниското ниво. Геймър е... Геймър... Геймърч. В този смисъл той е по-опасното. Той е по-опасно. Разбира се. Затова играй, но не ставай геймър. Ей, да го кажем така. А бъди геймър, но не ставай плейбой? Е, ма това е пак игра с думи. Хубаво. Загуби се. Кажи, сега искаш да питаш нещо, за да завършим разговора подкаста някакси по-оптимистично. Не, дай да завършим. Платоновото определение, защо човешките същества са направени така, че да умират. Той ползва така теза на Алкмеон от досократистските философи. Човек се различава от Бог по това, че не може да се едини на челата. Ето къде идва регреса и инфантилизма. Ти растеш, в тебе укрепва, после залязваш. И защо умираш? Защото не се връщаш към детската енергия или детското изразходване на игра, която е въртене в кръг. И си кажеш, това е тавтология. Високата божествена игра е красноречива тавтология. Ма тя не те уморява. Нито черпиш познание оттам, нито искаш да напреднеш в някоя сфера. На познанието или на бизнес. Няма прогрес, има цикъл. Има повтаряне. И затова Бог е отговорен за хората, които просто така да се... Тоест, хората са отговорни в това да следват Бог, не защото ще станат като Него, а защото играят такива игри, в които не играят като заместват Бог. Не си играят на Бог като мистер Гекко от Уолл Стрийт, а знаят, че са кукли на конци. Но на чии конци? Не на октопод. Не на конци от този свят. Те са конци на божествения свят. На божествената енергия. Да. Тоест, проявлението на... Нека да проиграем това нещо. Не, както казах, нали, аз не съм на това влак, но смисъл, проявлението на тия конци в такъв случай трябва да е удоволствието, което изпитваш от играта. Така ли? Това ли е връзката, през която не? И отлагането на кое? Отново смъртта. Отлагане. Са има и перверзни форми на отлагане, към които стояне специалисти веднага. Криониката. Ето това е едно абсолютно техно безумие на отлагането на смъртта. Mm-hmm. Нали, след време някой ще каже, абе, тип тапанари 2022, бе, ще речем как се 100 как години. Са могли да как се могли така простотия да говорят, като ето ние да се събуди. И да умират. Простаци. Да, това не по-прилича. Да. Но... А добре, отлагане не е ли лоша думичка, бе? Аз бих казал забравяне. И добре, може, но... Отлагане пак... какво? Ще отложа за след един час? Нали, какво? Да, не, отлагане... Създаваш някакъв проект пак, нали, докато... От криониката е отлагане, играта е забравяне. Да, може да си... Това е по-точно. Браво. Браво. Не. Браво, Стояне. Браво. Тръгвам си, че да не се изложа. Ще стане играч, да не се изложа. Ето за какво беше той тук днес. Да. Аз съм плейбой. Да. Това е добре. Закачка може, и окуватор, и шегубийство, но иначе не. Да. Така че това е и той казва Платон. Човек е създаден като играчка в ръцете на Бог да играе божествени игри. Значи, каквото и да прави, основното му назначение, отново Кант, целесъобразност без цел. Защото играта на божествена игра не те кара да напредваш така, че станеш Бог, нали? Както в оня еврейски вице, но наше момче стана. То смешно. Беше момче от нашото коряно стане. Значи, случва се. Такво, случва се какво, защото и ти да не станеш нищо, че на нищо не приличаш. Какво толкова? За да няма това самозванство, ти обикаляш кръг. Удоволствието от обикалянето в кръг, без да мислиш, че се повтаряш.
Къде е онова да штракне и да затворим това епизод? Между другото, това беше чудесен финал на днескашния ни епизод. Обиколихме в кръг. Не, за щастие, само обиколихме около темата за гейминга, а не влязохме в нея, за което съм много, много, много доволен. Ами, благодаря ти, че беше гост при нас днеска и съответно, че успяхме да заходим на тая тема, за която аз бях нула подготвен. Благодарение на Стоян Ставро. Да, благодарение на организацията. Което между другото... Много добър организатор съм. Виж колко хубаво се получи. Като една естествена игра, без план, ами без да, проект. Ето, това беше моят смисъл. Макар така, и също да благодарим и на нашите слушатели, на клона черта, зрители, които бяха с нас по време на този час и нещо, където си говорихме за всичко от различните видове игра, които окачествяваме и като унанизъм, и съответно точно проявленията така на играта като пасивно и активно действие, зависимост и прочее. Надявам се, че ви беше интересно. Ако искате съответно да захождаме към повече такива теми или имате идеи като цяло за разгръщане на някакви други допълнителни въпроси, свързани с тях, можете съответно да им пишете на RatioBG във Facebook или в нашия Discord канал. Също така, тъй като все пак ние сме в обстоятелствата на капитализъм, да, е нали, напълно редно, да, ако сте харесали нашия епизод или съответно като цяло харесате нещата, които правим или нашите събития и така нататък, да ни подкрепите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.